сега цялата работа жълто. Колко студи. Ти одам да поберам храна. Защо се случва овде? Кой въобще ви направи лаква слика в шумата? Есен ще има чудна дарба. А имаш ли идея, що да прикажем на нашата цена? Това сега нищо не съм намислила. О, съсед! Добър ден! А коя си ти? И аз съм та, що ги зрее плодовите, що ги бое лисията на дръвята, по разнични бои, що го донесува дождът и ветровите, а прощата в низлозията и ги обра в гроздовите.
Bože, koga i kako se prigotuje. Obožnite drvija se sadati i rastati, obožnata gradina, a obožnite plodovi može da se kupet na pazaru. Rana prolet do dodna jesen.
može da se jade, sve si izgotвена, plito može da dodadem i magnonac, ceret, posilje ili znani kako začin. Зеленчукот се сади и отгледува во зеленчукова гради. За да даде плод, секој растение потребни се вода, воздух, сонце и грижа од човек.
Zašto se toliko čudem? Mene se sramiš? Zato što sam zel za jadenje. Ako bev zelen nuštike bevu gladinata, a vaka odvedeke napava trubava salata. Čudna, a mene me skina zelena. Ама ko te
Доста разкажу, вам не время да je završili smo naša predstava sa pesmom. Yeah.